Здравейте! Казвам се Светлин и добре дошли в моя канал. В днешния епизод ще си говорим за нещо изключително важно за нас като човеци и също за пространството, което обитаваме като планета. Тази тема на мен ми е изключително интересна, като влизайки в дълбочина, в същината й, както винаги се пораждат все повече въпроси. Един отговорен въпрос поражда още 100 нови, но истината е, че може би този елемент е основополагащ за пространството, което населяваме като човеци и също за историята на расата, както и за планетата, въобще какво се е случило, къде сме и да. Затова без повече излишни приказки направо на въпроса, и той е за гигантските дървета от силиции, като в частност става въпрос за планините по нашата територия, но не говорим за всички планини. Говорим за определен тип структурни образования, които са като скали от камък, които в крайна сметка си личи, че са останките на гигантски дървета от силиции. Преди да разгледаме с примери настоящото убеждение, нека да изложим цялостната концепция. Тя е, че на планетата, която обитаваме, вероятно множество пъти са правени така наречените рестартирания на играта или ресет, което е цялостно зануляване на платформата от определени играчи и започването на изцяло нов цикъл. В случая може би не говорим за различни измерения, много е сложно да се каже, защото останките от тези гигантски дървета от силици се намират на пространството, което обитаваме сега. Съответно, което измерение да сме в момента, останките се намират в това измерение. Концепцията и убеждението е, че в едно минало, незнайно какво по времева линия, защото това толкова се размива напоследък времевите линии. Имам епизод за тях, можете да го гледате. Но не се знае дали е преди милиони, преди хиляди години, дали преди 200 години. Времето и без това относително и не съществува, е просто фокус и перспектива на възприятието. Така че в един отминал момент от настоящия говорим за живота на тази планета на базата на силиции. В момента животът е структуриран на базата на въглерод. Тогава говорим за живи същества, за растителен и животински свят, за съзнателни същества на базата на силиции. Като тук става въпрос за много огромни същества. Така че размерите, за които говорим, са гигантски. В онзи свят всичко е било с огромни размери в сравнение с сега. Сега ние сме като едни мравчици в сравнение с тогава. Нека успоредно да преплетем още една тематична нишка, и той е за извънземните колонизатори, завладели тази планета с цел експлоатация на природните богатства, които се съдържат в нея. Имам цял епизод, много добър, един от най-добрите ми, който е даже преведен и с субтитри на английски, за Анунаки, или по-скоро расата от Сириус, която идва на тогавашната древна планета Тиамат, която в последствие е унищожена и се формира сегашното пространство Земя. Тук обединяваме множество теми, концепции и виждания, но в частност за Анунаки. Основната
смислова линия е, че древни, извънземни идват тогава с цел експлоатация на природните минерали, метали на тази планета, която изобилства от злато и всякакви други скъпоценни метали и елементи. Както навярно знаете от книгите на Захария Сичин за Анунаки, както и аз поделям също в моите епизоди. Тази извънземна раса идва с цел експлоатация на тези ресурси, като труда е много непосилен за тях в един момент и така стигаме до създаването на човека като хибрид между извънземната раса и маймуноподобното същество на планетата тогава. Добре, това на страна. В основата си имаме извънземните, които идват да експлоатират тази планета. Много интересно е, че Холивуд като Холивуд или свещеното дърво с препратка към магическата пръчка на друидите, която илюминати използват за омагьосване на масите и с цел снемане на кармата от тях и измиване на ръцете, връзване на гащите и казване на това, което правят, използват филмите, за да ни разкриват истинската действителност и тъй като са отрицателни същества, както често казвам, всичко обърнато наопаки, така че новините, това, което официално се споделя от медиите, всъщност е измислица и театър и лъжа, а това, което представят като измислица и фантасмагория, каквито са филмите, всъщност казват истинските, действителните неща и филмите са просто документалистика и по този начин казват истината. Това дали вярваш или не е твой проблем. Трябва да се научим да навигираме, да се ориентираме и да четем кодировките, които ни се дават като внушения и като послания. Така, напред казано, говорим за филма Аватар, където много добре обяснено, но наопаки, всъщност там човеците отиват на Пандора с цел да извличат много ценен минерал, но всъщност това е историята на Земята, където извънземните са тези, които са нашествениците, идват на Земята с цел извличане на минерали. Нави, извънземните в Аватар, са всъщност местните същества тук, които са предходните на сегашния човек и неговия прародител. Така че по много хубав обърнат начин са показани извънземните в Аватар, които буквално унищожават тази планета, за да извлекат ценния ресурс. Като нас ни интересува в частност дървото на познанието или великото дърво на живота за Нави, която е много добра препратка с настоящата тема, както и една много добър митологичен символ. Защото можем да наблюдаваме дървото на живота или такова огромно дърво на живота, което е в Аватар е унищожено, отрязано, изгорено с цел извличане на минерал. Имаме такава препратка символна в скандинавската митология и това е дървото Игдрасил. Игдрасил в скандинавската митология много вероятно е дървото Ясен, докосва всяка част от Вселената. Неговите клони и корени се свързват с 9 свята – Асгард, Алфхайм, Нидевелир, Мидгард, Ютенхайм, Винахайм,
Нифлхайм, Муспелхайм и Хел. И смята се, въпреки че не се знае точната подредба, че Асгард е домът на боговете, на най-високите клони, Мидгард е царството на човека в средата на ствола и Хел, както и на английски, е подземния свят в корените на Игдрасил. Което е много интересно, защото знаем, че митологията и митовете и легендите съдържат в себе си достоверните съхранени истини, които се предават непосредствено от времето и от това каквото се случва. Тук ни интересува именно Игдрасил като символа на такова велико гигантско дърво, като портал, като връзка между световете. От тук можем да си представим как тези гигантски дървета от силици на нашата планета са се използвали като предаватели на информация, защото много добре знаем Силициевата долина. Какво правят в момента в Силициевата долина? Изкуствени интелект или разум, както аз го наричам, и цялата технология за съхранение на информация, на данни. Какво правят нашите компютри и телефони? Съхраняват данни, информация. Тя е на базата на силиций, на кварц, на тези базисни елементи. По този начин можем да видим митологично, както и илюминати ни казват чрез филмите, как тези гигантски дървета на базата на силиций и други минерали се използват като трансмитори, предаватели, връзка между светове, между измерения. Горните светове на боговете, долните на земята, долни светове, т.е. те са били като портали, предаващи информация и познание. Познание е ключова дума, защото също познанието и дървото на познанието се среща и в Библията. Можем да видим как Ева къса ябълката на познанието от дървото на познанието, където Енлил в същината е разгневеният Бог, а пък Луцифер или змията всъщност е Енки. Тук отново имам епизод по тази тема и можем още много да си говорим за архетипите на Бог и на Луцифер, но в друг епизод. Тук ни интересува отново познанието и дървото като символ на познанието. Освен това, тези гигантски дървета от силиций се споменават в Библията много дословно при Данаил, глава 4, сънят на Навуходоносор. Една нощ Навуходоносор сънувал страшен сън. Той извикал мъдреците си да му го обяснят, но никой не могъл да го направи. Накрая царят говорил с Данаил. Той му разказал съня си. Видях дърво, което порасна и стана толкова високо, че стигаше до небето. То се виждаше от всички краища на земята. Имаше красиви листа и много плодове. Животните си почиваха под сянката му, а птиците си правеха гнезда по клоните му. После един ангел слезе от небето и извика: отсечете дървото и клоните му, но оставете пъна и корените му в земята и го стегнете с един железен и един меден обръч. Сърцето на дървото ще се промени от човешко на животинско и ще остане така 7 времена. Хората ще разберат, че Бог владее над всичко и че дава царствата на когото иска. Аз, Навуходоносор, бях спокоен в дома си и благополучен в двореца си.
Видях сън, който ме оплаши, размишленията на леглото ми и виденията на главата ми ме оплашиха. Издадох указ да се въведат пред мен всички вавилонски мъдреци, за да ми известят тълкованието на съня. Тогава влязоха книжниците, гадателите, халдейците и гледачите, и аз разказах съня пред тях, но не ми известиха тълкованието му. Накрая дойде пред мен Данаил, чието име е Валтасасар, по името на моя Бог, и в когото е духът на светите богове. И аз разказах съня пред него. Валтасаре, Валтасасаре, началнико на книжниците, понеже знае, че духът на светите богове е в теб, и никаква тайна не ти е трудно обясними виденията на съня ми, който видях и тълкуването му. Ето какви бяха виденията на главата ми и на леглото ми. Гледах и ето, дърво сред земята, а височината му беше огромна. Дървото стана голямо и здраво, височината му стигаше до небето, и то се виждаше до краищата на цялата земя. Листата му бяха хубави, плодът му изобилен, и на него имаше храна за всички. Полските животни намираха сянка под него и небесните птици живееха в клоните му. И от него се хранеше всяко създание. Видях във виденията на главата си, на леглото си, ето един свят страж слезе от небето. Той извика силно и каза така: отсечете дървото и изсечете клоните му, отърсете листата му и разпръснете плода му. Нека бягат животните изпод него и птиците от клоните му, но пъна с корените му оставете в земята, и то стегнат с обръч от желязо и бронз сред полската зеленина. И нека се мокри от небесната роса, и нека участва с животните в тревата на земята. И така, след като се уверихме, че това присъства в Библията, нека да го разтълкуваме и разкодираме чрез вложените алюзии и архетипни образи, защото Библията съдържа много истини, ако умееш как да ги разкодираш. Ключовото тук е, че имаме един ангел или небесен страж, който идва като пратеник на боговете и казва да се отсече дървото и да се разпръснат клоните му и така нататък. В препратка или въобще във връзка с другите ми епизоди от канала, може да ви стане ясно, че това е просто един от пратениците на извънземните господари, владеещи тогава планетата, които просто дават нареждания. Или както сме си говорили, в случая говорим за паднали ангели, за ангели, така че това е антуража, обкръжението на властващите извънземни, които дават нареждане дърветата да бъдат отсечени. И тук Бог, всъщност, или Йехова наречен, говорим в частност за Енлил, защото тогава Енлил е господарят на заповедите, който има административен контрол над планетата. Гледайте другото ми видео за извънземния Бог от Библията. И по този начин, каква е поуката? Първо е, че Енлил или Бог не иска човеците да имат познание. Това става ясно и от сблъсъка и последвалата война между Енки и Енлил, която базата е, че Енлил не иска, или Бог от Библията, не иска човеците да имат достъп до познание. Тоест, маймуноподобният вече хибриден създание, човек, да става богоподобен. И тези дървета, като източник на информация и на познание, всъщност се явяват пречка за властващия Бог, като по този начин са дадени заповедите те да бъдат отсечени и унищожени.
Като това е просто едната гледна точка, другата е, че просто тези минерали и тези елементи, злато и кристали са изключително ценни за извънземната раса, така че просто, както в миналия ми епизод нагледно показах чрез примери, цялата планета е изгребана с технологични средства и една просто кариера, мина за добиване на руди, метали за извънземните раси. Като в следващия епизоди, понеже темата е много обширна и голяма да бъде разгледана по този начин, ще разглеждаме нагледно чрез примери, както и след малко. Но важно е да спомена и да изявя виждането, че говорим за различни светове. Света, който обитаваме в момента, е на базата на въглерод. Както знаем, този въглерод в момента при разпадането си дърветата, например, изгниват. Останките от човешко и животинско тяло също изгниват. В случая говорим за тези огромни гигантски дървета от силиций. Останките им са се превърнали в камък. И дори те се наричат на много места вкаменени дървета. Тоест, все пак контрольорите на тази действителност употребяват директно в лицето вкаменено дърво. Какво е вкаменило тези дървета? Дали е било някакъв катаклизъм? Аз мога да кажа, че обикновено тези катаклизми в древността са били битки и войни между извънземните раси за власт и контрол и господство над човешката раса и това поле на възприятие. Така че катаклизмите най-често са следствие от въоръжени конфликти и тук можем да говорим много вероятно за оръжие технологично, което е използвано, но в крайна сметка виждаме по цялото продължение на Земята същества, които са превърнати в камък. Имаме и български приказки за девойка и момък влюбени, както за Рила, както и другаде, които са превърнати в великани, които са превърнати в камък и в планини, и в скали. Истините живеят в митовете и в легендите ни. В този ред на мисли също исках да кажа, че много е важно този живот на силиций, че е оставил следата си, оставил е спомени. Тоест, тези дървета са се вкаменили вследствие на военен конфликт или каквото и да е, но всичко се е превърнало в камък. Същества, животни, гъби, дървета са се превърнали в камък, вкаменени. Тоест, интересно е да видим, че сегашната структура е много угодна за този, който управлява тази действителност, защото поне сега на базата на тези вкаменени останки можем да си дадем представа за какво е било преди и къде се намираме. А сега този, който е направил зануляването на база на въглеродната цивилизация, какво ще остане след нас? Нищо. Изключително умна структура, но нека да го кажа това в края. Така че остани до края, за да разбереш моето виждане. Сега ще кажа за учените, които дават обяснение на тези природни образования, феномени, които много вероятно са образувани вследствие на вятър, дъжд, реки, ерозия. Да,
точно така. Такива структури се образуват следствие на природни явления. Браво! Най-интересно е, че тези дървета се намират в национални паркове, най-вече в САЩ. Какво имаме в тези национални паркове? Имаме забрана за разследване, имаме забрана за проучване. Както илюминати правят с патентите на технологични иновативни открития, които ще разбият петролната индустрия с коли на вода, с коли на магнити, с коли на конопено гориво и така нататък. Купувайки патента, откритието изчезва и се потулва. По същия начин, обявявайки националните паркове, тези формирования за национални паркове, по този начин се възпрепятства проучването. Те остават блокирани и непокътнати и не могат да бъдат разследвани. Какъвто е случай, например, с Гюбекли Тепе. В момента каквото се случва, че единият начин е чрез национален парк да се забрани всякакво проучване, другия е чрез разрушението му и циментирането, както се прави с археологически находки, които ще разбият официалната история и наложеното разказвачество на контрольорите. По този начин се разрушават или както се случва с Гюбекли Тепе, се облагородява, циментирайки, насаждайки маслинови горички и така нататък, но в крайна сметка целта е разрушението на доказателства, които ще обърнат тотално представите ни за света, в който живеем. И тук ключовото е за авторитетите и учените, които го налагат. Най-емблематичният пример за дърво от силици или по-скоро останалият му пън е кулата на дявола, Devil's Tower. И защо пак на дявола е името? Може да гледаш епизода ми за оръжията на илюминати, защо имената говорят сами по себе си. Кулата на дявола имаме много ключово нещо е структурата, която има правилни форми като структура, много наподобяваща растителни клетки, и също така е важно, че самите форми не отиват вертикално в земята, а отиват плавно, както правят корените на едно дърво и можем да видим и с нашите въглеродни дървета. Самата структурна форма е идентична с това на жив организъм, на растителни клетки, на растителен органичен живот. Учените казват, че тези гигантски останки от дървета от силици са вулкани и че както и в каменената гора са дървета, които са се вкаменили следствие на избухнал вулкан и виждаш ли дървото, срещайки лавата, не става на пепел и не изгаря, а се превръща в прекрасно, чудно дърво от силици, пълно с множество кристали вътре си. Магия! Значи, лавата, срещайки дървото, не го унищожава, това го казват учени авторитети. Така прави дървото, че то се вкаменява и вътре дървото става на кристали. Просто прекрасно.
Или пък дървета, които са останали на милиони в земната кора на милиони години и са се превърнали в кристални дървета силициеви. Пълни глупости. Значи едно дърво, срещайки лавата, се унищожава. Можем да видим какво се случва с нашите дървета, които просто изгниват и изчезват и се изтриват. Най-ключовото е да сравним какво прави лавата като формирование. Лавата само унищожава и руши. Тя ни изгражда геометрични структурни модели, каквито имаме при тези дървета от силиций. И лавата просто образува унищожителни, разрушителни форми, а не структурирани дървета във вътрешността си, пълна с кристали. Освен това, навсякъде по тези места няма никакъв вулкан. Нямаме наличието на вулканична дейност и в близост няма вулкани. И както преди съм казвал, като имаме илюминати, като имаме тези кръвни линии на фамилиите, имащи богатство и власт, може да си купиш и учени, и агенции, и университети, така че тези авторитети са манипулируеми чрез пари и средства и са просто кукли на конци. Освен това, много вероятно и са с програмирано съзнание, изпълнявайки заповеди, с цел поддържане на статуквото и криене на действителната история за дърветата от силиций. И ключовото, което бих искал да изведа като виждане, е, че за мен това е изцяло мое виждане лично. Всички тези кристали и камъни, минерали, скъпоценни камъни, които имаме, са останките на предишни същества от живот базиран на силиций. Както в момента имаме многообразие на животни и на растения на въглеродна основа, така и в предишна цивилизация, базирана на силиция, е имало множество форми на живот и множество организми и същества. Така че не случайно тези минерали и скъпоценни камъни имат енергийни свойства и енергийно влияние, защото тези същества са с по-висока вибрация. Така че всеки един кристал може да бъде част от различен организъм. Не случайно имаме и хималайската сол, колко е полезна и така нататък. Но в следващите епизоди също ще разгледаме повече. Основното е, че в момента имаме останките на този живот базиран на силиций, този, който е направил този ресет или рестартиране и е вкаменил тогавашната цивилизация, е поставил новите параметри на играта много угодно, защото в момента живота базиран на въглерод не се запазва. Тоест, дърветата изгниват, хората и животните, останките им също изгниват и изчезват. Така че представете си една следваща цивилизация какво ще открие за нас като останки и по какъв начин ще си спомни и ще разбере къде се намира, какво се е случвало тук. Така че поне с тези останки от дърветата от силиций можем да се ориентираме и да разберем, че ни лъжат и да си извадим истинските убеждения за нас самите, къде сме, кои сме, какво се е случило. Но на следващите цивилизации ще е още по-трудно от тази система, която има такъв код, който се саморазрушава. Въглеродния код след смъртта му, когато нищо не остава.
Така че поне да сме благодарни, че имаме тези следи от силициев живот и по този начин можем да си изведем поне някои отговори за това, което е било преди. Както виждате, темата е много комплексна, сложна, много грандиозна за разискване, така че надявам се да е било възможно най-структурирано и синтезирано. В следващите епизоди също ще разгледаме абсолютно прилики и разлики между наши въглеродни дървета и силициеви дървета, както и повече такива образования, сами ще се убедите. Един път, щом си промениш възприятието, виждаш с други очи и се чудиш как не съм го виждал преди, защото смяната на убеждението е просто смяна на реалността. Ти сменяш възприятието и виждаш света по нов, друг начин. Затова прави този канал, затова и правя това разобличаване на мрака в предишни епизоди, защото знанието е сила и като разбереш нещо как работи и винаги е било там, но не си извлякал истинското закодирано значение, веднъж постигнато, имайки това възприятие, променя целият ти живот и целият ти свят и няма връщане назад. Така че за този, който гледа видеото до край, мисля, че няма връщане назад и това е само началото. Благодаря ви и ще се видим отново в следващия епизод.